Добре, съгласна съм. Аз ще дам един пример. Една позната. Детенцето ѝ беше на 3 годинки, мисля, че. На 3, да. Те си дойдоха. Uh-huh. Нищо друго не искаше да яде, освен пилешко месо. Да. Тя пазарувала тук пилешко месо. Uh-huh. И в един момент забелязва как едната е гърдичка почва да се подува. Водя на доктор и доктора казва, какво е това? И тя нищо друго не яде, само пилешко месо яде. Той вика, спрети месото. Е, добре, хубаво ли е това месо, що ми се подува гърдата? Но детенци, има изменения. Тук идва, значи, не е досвет, спокойно, не се досвет. Да. Идва първия въпрос. Значи, откъде, нали, знаем, че месото е причината? Мисля, ти много се кръщаваш. Чувал съм тази история от друго място. Е, не така, не, освен ако тя не ти е позната, но няма казвам имена, коя. Не, няма нужда от имената. Чувал съм на съвсем друго място, същата история. Според мен тя е като на Атанас Озунов, легендата. Първо, доколкото момиченце, казвате. Да. Да, доколкото ми е известно, момиченцата има този проблем, че им порастат гърдите по едно време. Има те в по-късен етап, не в този начало. Ами, различно е, хормоните са на 3 много... години няма да и расте гърда, човек. Стига морето. Ама, това с пилетата... Ма не бе, що има много хора, зависи хормоните как се нагласят, може да е нещо ендокринно, въобще да не е свързано с... Това като го спира, се оправя. Да, и в моята история. Значи една и съща история сме слушали. Да. И точното има съмнява, защото той много говорят с пилета, че им давали стероиди. Той са хора, които не са купували и не са продавали стероиди. Нали, те стероиди струват пари. Ако мислиш, че някой ще слага на стероиди на пилета тремболон, това са скъпи неща. Те им слагат антибиотици. Значи от антибиотици на никой не са му пораснали гърдите. Може да ти прецакат вътре средата в стомаха, нали, да ти направят съвсем други проблеми, но не такива. По принцип, растежа на тия тъкани се определя, нали, от естроген основно, който е женски хормон, но който го има и в мъжкото тяло. Когато баланса между тестостерон и естроген се наруши, тогава е възможно да се получи, получава се и при момчета това състояние. Също, това е от една страна. От друга, сега ти казваш, и доктора и каза. Точно в България вчера почина една жена в болницата тук в Канев с момченцето, което... И всички хора скочиха и казаха, нищо не става от докторите. По принцип ние сме съгласни в България, че от докторите нищо не става. Но в тази история ние използваме доктора като авторитет, който доктора каза. Не сме искали втори опиниан, нали, второ мнение. Не сме питали друго, не познаваме доктора. С други думи, аз съм много скептичен по отношение на тази история и пилето. Представи си двама близнака. Един е живее на екватора и не може да се набави 500 грама ориз, 500 калории от ориз с малко мазнина. А другия близнак ще живее тук и ще еде това естрогенното пиле, де ти растат гърди. Кой мислиш, че е по-добре? А този ти е пилето. Виж, без да си доктор, виж как стигаш за ключение. Това е. Просто протеина под формата на месо е наистина това, за което сме се развили тук. Разбира се, ще най-хубаво да си купиш най-хубавото пиле, до което имаш достъп. Да няма никаква обработка, ако може да ти в двора. Да, естествено, че бъде най-добре. Но аз винаги така се го представям. Виждаш някой човек бездомен, няма достъп до храна. Мислиш, че са сърди. Хората ядат в Америка пред Макдоналдс. Сандвичите е фарлени в това. Наполовина. Една трета от сандвича го няма. Че няма как да е добре. Обаче като си гларен. Добре, я ми кажа нещо друго. Примерно сега има много тинейджери на 14-15 години момченца, които искат да станат на помпени батки за... Винаги го има. Да. Какъв съвет ти би им дал? Защото те се насочват, примерно четат или гледат някакви неща в YouTube, насочват се и си поръчват по интернет някакви неща там. Сега е много опасно. Не знам за кой имаш пред. Чувава ли се за тия пептиди и такива? Ти не си стигала чак до там. Не. Ма за стероиди ли искаш да питаш? Да, за и такива неща. Да, те са много, много неща. Аз много говоря в моя канал за това и срещу това, понеже стероидите имат тяхното приложение като лекарства за възстановяване от много болести и ситуации, а за очевидно професионалния спорт, в киното, Скалата, Жан-Клод Ван Дам, всеки, който някога сме гледали екшен герой, е бил на стероиди. Може би беше Чак Норис. Но... Това е много голям риск, който поема всеки. Това не е работа въобще за 14-годишни момчета или момичета. Добре, ама индустрията им го продава това нещо. Тя не им го продава индустрията, ами той е по-скоро Инстаграм, нали, с това, че изгражда модели. Нали, но
Така е, хората бързат. Хората бързат. Наистина това е много, много лошо. Може да има ужасни последици. За разлика от доктора и пилето, това със сигурност. Какви последствия може да има? Кажи го като един човек, който наистина разбира това нещо. И ако стигнем до някой такъв младеж, който го прави, може би би предотвратил нещо такова. Много малко вероятно да ме чуят, защото ние, аз като съм бил малък, не съм слушал по-големите какво говорят, но някои от нещата, за които момчета могат да се притесняват, тестисите могат да се свият и да станат, нали, буквално до, нали, с големината на грозди, дори по-малки, могат да влязат направо в тялото. Нали, начинът, по който изпитват ерекцията, например, може да се промени от някои препарати, дори завинаги, само от един път. Може да се омазни кожата, може да се получи плешивост, може да се получи инфаркт, е много често срещано при някои потребители, затова все по-често и при футболисти почва да се вижда. И другото много опасно е, че тези, които ги ползват и въпреки всичко са добре и са много яки, казват, не, няма нищо да, да. Нищо няма да ти стане. И явно за някои хора това е вярно. По-скоро е по-опасно, защото момчета гледат някой и свикат, той сега е як. Даре, обаче, ако стоиш 10 години, от тези 10 години тези, дето бяха яки, вече не са. Те са отпаднали, те вече нещо им се, както казах, те са спрели да тренират или нещо и в един момент спират. Тези, които взема след 20, много малко са тези, които са вземали през цялото време. Но познавам и такива, които са вземали дори 30, и аз лично ги познавам и са ми казвали, аз ще се вземам до последно. Но те имат желязна дисциплина. Те хора да тренират. Мисъл, той човек, а това му е живота. Не пи, не пуши, той се взема малко тестостерон, хори, тренира се, той предпочита тялото му по-дълго време да е младо. Но ти виждаш каква огромна разлика има между човек с такава дисциплина, използвайки. Това се е лично негов. И едно момче, което то не знае. Те първа подрастващо. Танцор ли ще бъде, бизнесмен ли ще бъде, боец ли ще бъде, нали, той не знае. И агресията, която им дават тия анаболи, също тя променя и психиката, този тестостерон, защото ти в DNA имаш, нали, колко да се отпуска, нали, от жлезите с вътрешна секреция, но като вкараш отвън огромни дози, ти ставаш много по-агресивен, много по-избухлив. Това може да ти изиграе много лоша шега, точно в тия, докато са мерите, кой по-най в тая възраст, може да стане проблем, ти ставаш. Също може да кажа, в боевете специално, ако един опонент е, нали, на стероид, другия не е, буквално може да е живот застрашаващо. Си съвярно. Така че наистина е много опасно и още веднъж отговор е образование. Просто образование по темата, да се знае за двете неща, човек да се научи да мисли. Аз много наблягам в моя канал на тая тема. Как да се научи да мисли, да се задава въпроси, да си проверява нещата, той да си сам лаборатория, да се изследва, да се записва, да се води дневник, да има възможност ментор, някой, който е по-напред, добре е също, ако има доверие на един от родителите си, което се по-често става, да е осъзнато, ако някой е откровен талант и ще бъде световна звезда, под медицинско наблюдение да се направи и това, нали, разбираш, понякога да. Може би се струва. Но в 99% от случаите, по-скоро, днеска гледах, няма да се струва. Днеска гледах с Долф Унгрен едно видео. Той допуска, че сега той се е излекувал от рак. 10 години го е борил на бъбреците, мисля, че. И вика, между 20 и 30 години, докато са му искали екшен ролите да играе, е ползвал. Mm-hmm. И вика, нормално, явно. Защото то прави просто всичко да расте. Тялото става много анаболно. Анаболно означава изграждащо. Всичко расте. Тумори растат, мускули растат. И с по-малко усилия могат да... Това е другото нещо. Тестостерона и стероидите, почти всички са деривати на тестостерон, производни. Тогава по-лесно качваш мускули, по-лесно губиш мазнина, по-добре спиш, а бе пак се връщаш назад във времето до някъде. Което си има цена. Една. Което си има цена, защото ако го правиш достатъчно дълго време, примерно една година, две, може да се окажеш в ситуация, в която трябва да си поставяш тези инжекции до края на живота си. Което е най-малкото неудобство. Нали, зависимост дали ще е бърз или бавен тестостерон, може веднъж на седмица, може да бъде и по три пъти на седмица, може на две седмици. Зависи колко е дълъг естерон, но постоянно дали пътуваш, дали се местиш, дали имаш достъп, ти си закачен, това нещо винаги трябва ти в джоба. Да, например, ти гледат някакви видеа, пробват един път, пробват втори път и вече проблема е на лице, де-факто. Не, от един-два пъти едва ли нещо ще им стане. Проблема е, че те нямат първоначалното
количество мускулна маса. Те не знаят как се тренира. Това е друг проблем. И много бързо стават много силни. И те не си спомнят, че са си били инжекцията. Те си мислят, а да, така, добре ми е силно. И тази сила като скача, пък се късат мускули там, защото да тренираш си е занаят, умение. Ти се научаваш да клякаш, научаваш се тези движения да ги правиш, за да си най-ефективен.